Айде, почвай. Аре, бе! Няма да го спра. Аре, бе, няма да го спра, сега докато да изтрия. Ооо. Добре, нещо. Ма не, такова е. Пак. Аре, дай продължавай. Кое? Я повтори! За пред камерата. Я, чай. Ти обаче ме да се обърнеш. Не бе, но... Да, Михо. Но сега, 30% на 40. Как съм се малко с тебе?